Александър Живанкин, така, капитана на HP, един от основните играчи. Преди старта на Шампионска лига започва другата седмица. Първо да те питам, доволни ли сте в отбора от жребия и какво е настроението преди старта на това голямо състезание? Здравейте на всички. Ние какво да кажем за жребия, ние не познаваме отбора на Разлог. Поне наблизо като дистанция близо до София. Може да направите екскурзия хубава. Абсолютно, да. Той матч е в събота, не в неделя. Значи в събота малко се качим да покараме ски. Неделя направо за матча да сме готови. Да не се изморите много. Загрявка само. А как приемате така турнира в сравнение, нали, с IT лигата? Знаеш, тук малко може да има някакви настроения, а ти IT лига, това нова, в сравнение с останалите отбори. Аз сигурно, аз мисля, че миналата година ни подцениха, нали, отбора също, който играхме. Мисля, че тази година, не знам как ще реагират IT отбор, но мисля, че не смятат с добро ниво. Ние сме нахъсани, естествено, защото искаме да покажем, че не само факт. Има и голяма скамейка при вас. Да, колко човека е групата за Разлог или не сте правили изчисления? Ние сега ще доразбираме, че имаме проблеми пак със събираността. Даже ги бяхме помолили да се размениме гостуванията, сега ние сме домакини. Но момчетата явно не могат. Така че ще съберем със сигурност добър отбор и ще отидем да направим каквото можем. Ако случайно така има някой голям конкурент, можете да направите нещо като Ботев ЦСКА, така някакъв по-манипулиран матч или според тебе е бил реален? Според мен не е реално, защото се борим и двата отбора да минем. Нито някой ще има полза от нещо, някой ако падне или така нататък. Не сме гледали да, дали прав, мача да. Някъде сложен за лага. Така че да. Ами, пожелавам ви късмет тогава и в този турнир и да наистина да оправдаете, да опровергаете по-скоро мненията, че IT специалистите не могат да играят. Вие сте доста силен отбор. Така една прогноза да дадеш айде за финал. Мислиш, че може да ги отстраните? Мисля, че да. Най-вече втория мач за злото е тук. Тук знаем, че сме по-силни. Надявам се там да е добър резултат като изходна позиция, за да може тук после да... Добре, без скаутска мрежа нямате ли нещо да ги проверите малко или нямате нужда от това? Ми в региона мисля, че нямаме познати, но със сигурност някой ще почушне нещо. Имаме такова са играчи, които са играли с някои финушите или нещо такова, където ще има информация със сигурност. Ими добре, добре тогава. И аз чакам с нетърпение този сблъсък и успех! Мерси.